За мен фотографията винаги е била средство да изкараш най-вътрешното от себе си. След като престанах да се занимавам формално с журналистика, за мен фотоапарата се превърна в новата писалка. Аз започнах с лента. И до ден днешен си снимам на лента, особено с средноформатни камери и с полароиди. За мен устройството никога не е било важно. Устройството е средство. Три са основните неща, които са фундамента на това, което правя чисто фотографски. Това е журналистическия ми бекграунд, частни човешки случаи, за да разгледам една голяма тема. И личния мотив. Аз не работя в студио. Обичам да съм навсякъде. Когато снимам улична фотография, това, към което се стрема всъщност е да съм с максимално отворено съзнание и някакви ситуации да ме застигат. Напоследък започнах да снимам една серия от портрети, която условно съм нарекла портретна емоция. Срещам някакви хора на улицата, било то познати и непознати. Правим портрети и ги питам по 3 въпроса. Целта е да покажа, че всеки човек е интересен и различен. Това, което ме вълнуваше, беше какво свързва наистина хората днес, темата за семейството. Това беше много интересен процес, защото се виждах с хора, сам родител, осиновители, гей семейства, хетеросексуални семейства, хора с брак, хора без брак. Беше много любопитно да разбера, че хората се вълнуват от сходни неща, имат сходни проблеми. И в приемане те показаха избора да живеят така, както искат. Така че това по някакъв начин е книга за избора. Фотожурналистиката е, може би, любимия ми жанр. Аз правя много документални неща, наративна фотография, социална фотография. Когато бяха протестите Dance With Me, правих една кръстоска между портретна фотография и фотожурналистика. Правих портрети на хората, които бяха на протестите. И тогава избрах снимките да са черно-бели, защото черно-бялата фотография става легенда. Аз исках да засилва този драматизъм, подчертавайки контраста в тези портрети. Практикувам фотография, която разказва истории. В последните години правя само фотоглас проекти. Давам глас на някаква определена група хора. Супер! Много често моят подход е да снимам отделните хора в тяхната естествена среда. Било то в работна среда или в домовете им. И то с естествена светлина. Това е подхода ми и към проекта, който в момента работя. Той е посветен на темата за осиновяванията. Има работното заглавие «Заедно». Един от основните ми консултанти е Катерина Ковачева. Тя е психолог, работи изцяло с осиновени деца и осиновители. В България по принцип имаме то наратив, че всичко правим в името на децата, но на практика въобще не е така. Първият пример за работата ми, която е свързана с психология, беше един много личен проект, който се казва «Пощенски картички към баща ми». Беше посветен на моя баща, който почина от рак. Избрах да направя една социална инсталация, в която да поканя всички хора, да остават едни послания към бащите си. Интересното е, че един проект за смъртта реално се превърна в триумф на живота, защото половината от тези картички бяха към бащи, които още са живи.
За мен фотографията е връзка. Аз предпочитам хората, които снимам, да знаят, че са снимани. Считам, че всеки един от нас има различни персони. И когато правиш портрет, трябва да уловиш поне една от персоните на този човек. И ако е персоната, в която той се разпознава най-добре, би било най-смислено. Предпочитам хората да казват, че виждат хората на портрета, а не мен като фотограф. Живея близо до Борисова градина и за мен парка е много важен. Затова една друга част от мен е снимането на пейзажи. Когато човек практикува съзнателна фотография, той много говори за себе си. Така че пейзажите пак са по някакъв начин портрети. Парка ме заземява и така хем съзерцавам и наблюдавам, хем се движа. За мен фотографията е изследване. Единственото средство, през което можеш да разказваш света и себе си.